А сега един анонс за понеделник. Да, готвим изненада. Кой ще почне? И изненада, да, може би изненада. От понеделник ще се казваме пред стадиона. Ребрандираме предаването, ще бъде с нова визия. Ние сме си същите в същия час. Съвсем леко така есено закъснение. Трябваше може би малко по-рано, понеже по това време се правят. Аз бих оставил борето да продължи, нали, с ние сме си същите, абсолютно същите. Традицията си продължава, историята, успехите, зрителите, публиката. Ако някой очаква да променим поведението си пред камерата, значи се заблуждава предаването. Трябваше да се случи по-рано в началото на СНСО. Позакъсняхме по технически причини. Пред стадиона ще уточняваме последствия. Кой е стадиона и така нататък? Те има още няколко изненадващи неща, свързани с визията на шоуто, свързани визия, с декора зад нас, свързани с някои нови рубрики, даже обмисляме да вкараме, но това е вече нашия творчески колектив, но ще се консултира. Нека още веднъж ще го кажем, часа и мястото на срещата не се променят понеделник и петък от 8. Ние сме си, няма да има промени. То също това е новината. За Изпълком и за БФС може да има някакви промени. Не се знае, но при нас но промени при нас, няма да има. Новината е, че за разлика от предишните два пъти не ни горят. Тук сме си, ние ще си останем, точно, да не се чуят, ако пише този, пред стадиона. Този ребрант е точно в духа на телевизиите. Винаги началото на сента се правят такива неща в всички големи телевизии. Така че... Горе-долу това е. Любопитното е, сега ми хрумва нещо. Много пъти напоследък по-млади привърженици на играта и на шоуто питат, добре бе, защо пред банята? Е, така е. Защо доста пред банята? Просто да, доста отдавна отминаха това, тия времена, факт, когато се събираха феновете пред банята и по-младите това дори не са го чували. Те не сега... само не са го чували, ми не могат и да го разберат, ако точно трябва да сме честни, защото ако на малко момче му обясниме, че събираме някъде на времето, са се събирали хората, за да си клюкарства за футбол. А не може на телефона да си цепиш. Аз съм от тия събирали. И той ще каже, даже вече няма баня на музей. Даже в последните две години да кажем, не може да се събира да клюкара, защото има коронавирус, нали, се спазват мерки. Той ще каже, и как събирате, като не може. И след като вече година и половина толкова се надявахме и се молехме да се събираме пред стадиона и на стадиона, айде вече се събираме пред стадиона. Така че понеделник не очаквайте нова шапка. Не очаквайте пред стадиона с всичките изненади, които сме приготвили. И на вас желаем приятен уикенд. Благодарим ви, че бяхте с това издание на нашето предаване. До скоро в понеделник 20 часа в ефира на Max Sport 4.